притежаваш, прощавам ти, че си така, преди да стана като те. Обичаш, за да се държиш, търпиш и потушаваш, не някой друг, себе си оправдаваш, че може би това заслужаваш, да имаш как да промениш. Преди да пострадаш, някой отвън, някъде там чака, на някой друг помага ли някой? Ще избягам ли от те? Ще избягам ли от те? Ще избягам ли, бягам ли, бягам ли или към те? Ще избягам ли от те? Ще избягам ли от те? Ще избягам ли, бягам ли, бягам ли или към те? Жена прави прическата си преди да замине на екскурзия в Рим. И къде му си казваш, че ще ходиш? Пита фризьорката. В Рим, отговаря жената. А фризьорката? Ау, ужасен град! Гмееш, мръсотия, просто ужас! И с какво ще летиш? А жената отговаря. Ето с тази компания, показва билетите. Фризьорката отново допълва своето възмущение. Ха, миче, това е най-гадната авиолиния на света. Самолетите стари, стюардите грозни, храната отврат. И къде ще отседнеш там? Жената отговорила в малко бутиково хотелче. Казва се Тиесте. А фризьорката отвръща. Бутиково, дръжки, била съм там. Отвратително е. Ужасно обслужване. Хлебаки по стаите. И какво ще правиш, докато си там? Ще разглеждаме Колизеума, казва жената. До Ватикана може да отидем да видим папата. А фризьорката отново възмутена. Ще видиш на куково лято. Най-много да излезе на едно балконче, голям колкото главата на топлийка, и ти ще си една от хилядите, която ще си мисли, че са го видели. След месец жената се връща отново при фризьорката и разказва. Невероятно, да ти кажа, беше. Самолетът ни беше чисто нов, само дето ни се дублираха местата, но ни настаниха в първа класа и няма да ти разправям. Шампанско, черен хайвер, млад стюард, който тичаше за всяка моя поръчка. А пък хотелчето приказка. Току-що го бяха реновирали. Бяхме първите гости, така че ни настаниха в президентски апартамент и то безплатно. А фризьорката вече дясна такава пита. А в Ватикана ходи ли? Ами, ходих и да знаеш какво стана. Както си вървим, до нас приближи гвардеец. Потупаме по рамото и каза. Папата имал навик да кани на лична аудиенция случайни посетители. И на нас се падна тази чест. Влязохме в неговите покои. Той дойде. Аз колетничих пред него. Той сложи ръка върху рамото ми и знаеш ли какво ме попита? Какво, Муци? Ами, попитаме. Чадо, кой те е постригал така идиотски? Здравейте, момичета! Издежете прекрасно, чудесно! И още какво? И още какво? То, скъпи приятели, тези дни е толкова горещо, че много хора се объркаха към бившите си, за да почувстват малко хладинка. И аз така се обърнах към бившата си. Какво е това сега? Ние имаме една кампания. Хората да не си мислят, че съм само заядлива към теб. Но просто искаме да ти вземе, да ти влезем в положение целият екип, наистина. Благодаря ти за цялото... Какво е това, бе? Ще ви дай да видя, какво е това? Благодаря ти за цялостното ти творчество, за това, че ни обгрижваш. Ето и ние се грижим за теб, човек. Все пак караш кола. Първо за паркинга, после за нова кола.
ще ти съберем. Добре, заповядай, заповядай. Не без ма поне трябваше да се протълзиш. Пускаме една сълза. Ей, значи понеже тук до телевизията има паркинг и се налага да си плащам от моят бюджет. И въобще не ни обременяваш с това. И не ви обременява ние не знаем това, за това, да. Но секунда само. Жестоко. Супер. Благодаря ви. А, извинявай. И сме ти събрали. Това няма и за 5 минутки паркинга. Е, вдигни ни хонорарите и ще има. Вдигна хонорарите. И ще ви дигна, като продадем някоя картина. Ето на стената на славата. И тази седмица изложихме картините на младата художничка Вания Димитрова с псевдоним Форест, която мечтае изкуството и да обиколи света. Пожелавам ми го от сърце, защото е много талантлива. И дет се вика, като ги изкупат картините и ще имам за паркинг и за вас. Ама ти не си ги рисувал ти. Да, ние се разбереме с нея. А ти като импресарио ще взимаш като процент. Ще взема някакъв малък процент, 90%. На гърба на твореца. На гърба на твореца, да. Сега, да видим дали ще ми върви на продажба и на събиране на монетки. Вижте така, ако искаш всеки един гост, може да си има такса паркинг. Също и това, това е градивно, да. Надграждане. Даже мисля, че е време да си плащате, за да сте част от предаването. Извинявай. Еми, ние си плащаме, ето, дала съм. Каквото имаме сме дали. Хайде сега да продължим по сценарий. Нали? Значи на финалния месец няма да е по сценарий от сега. Ама казвам, много ще ти е трудно. Предаването не се казва на кафе, което е 16 часа, а е някакво шоу, което нали, трябва да в рамките на 60 минути да се вместим. А няма ли да е час и половина тази вечер? Извинявайте, от другия път няма да има гости, само Бендът ще говори и дет се вика само за реклами. Водещия ще се появява. Обърни ти го DMS-а, хората. Моля ти се да продължиме нататък. Ето тук ми дойдох. Няма търпение до евакуацията. Не знам, може и от зодиите да е. Не знам, може и от месеца да е. Сега ще разберем дали е това. Съдбата на зодиите през месец юли ще ни каже астрологът Ивелина Рускова. Овен, този летен месец обещава много незабравими моменти за вас, овните. Затова е време да помислите за промени в личния си живот. Може да искате да се върнете към миналата си любов или да потърсите взаимност от човека, който харесвате. Време е да проявите инициатива и да признаете чувствата си. Ако е така, не забравяйте да предприемете действия и можете да успеете. Това ще ви помогне да постигнете успех в творчеството, да направите незаличимо впечатление на другите. В същото време шансовете за успешно познанство с необикновена привлекателна личност се увеличават. Кой знае? Може би това е вашата съдба? А за семейните овни подобна комбинация от планетарните енергии обещава подобрение в отношенията. През третото десетилетие на месеца страстните импулси се заменят с редовност и спокойствие. Възстановявайки способността си да мислите рационално, вие се фокусирате върху решаването на ежедневните житейски проблеми. Телец. През първата и втората декада на юли не трябва да се очакват големи победи на любовния фронт и ярки романтични впечатления. През този период телецът внезапно ще бъде залят от спомени и атмосферата ще бъде меланхолична. От друга страна има възможност да разберете правилно себе си, да се освободите от миналото и да се подготвите за промени. И промените са неизбежни, защото влиянието на Уран в телец този месец се засилва от транзитите на други планети. Последните 10 дена обещават приятни събития в личния ви живот, а самотните телци могат да разчитат на съдбоносна среща. Освен това, запознанството ще бъде неочаквано и бързо ще се превърне в роман. Ако вече имате значима друга връзка, опитайте се да отделите повече време на нея. Вашият любим човек ще оцени вашите чувства и грижите. Що се отнася до семейния живот, времето е добро. Семейството ще царува хармония, брачните отношения ще носят мир и радост. Ако връзката не е формализирана, време е да помислите за брак и за деца. Всички решения, взети през този период, ще бъдат успешни и градивни. Близнаци, времето на ретроградният Меркурий отмина и в живота ви идват промени към по-добро. Появява се позитивното отношение, връща се самочувствието, благоприятният емоционален фон насърчава откритата комуникация и романтиката във връзката. Има голям шанс да изгладите недоразуменията и да постигнете по-добро сдвояване. Съвместните пътувания и разходки ще дадат много незабравими впечатления и ще помогнат за укрепване на чувствата. Ако все още нямате партньор в живота, шансовете за такава съдбоносна среща се увеличават. Но има
имайте предвид, че този период е подходящ за изграждане на дългосрочни отношения, отколкото мимолетни романтични връзки. И ако не сте сериозни, тогава е по-добре да се ограничите до флирт. Самотните и нежените представители ще мислят за брак. Настъпи моментът за решаване на всякакви битови проблеми и укрепване на отношенията с членовете на семейството. Някои близнаци ще се погрижат за подобряване на дома, други ще започнат да се подготвят за някои семейни празници. Рак. Месецът обещава да бъде успешен за вас. Не пропускайте възможността да обсъдите възникналите противоречия в отношенията си с вашите партньори в живота. Освен това, до 22 юли Слънцето прави транзит в Рак, а това е добър знак, който говори за реципрочност и разбирателство в една двойка. Финансовите проблеми са от особено значение. Ще отнеме много време, за да планирате семейен бюджет и да намерите източниците на допълнителни доходи. А самотните представители на вашия знак се стремят към възвишена любов. Но не трябва постоянно да бъдете в романтични мечти. По-добре се огледайте. Може би другата половинка е някъде наблизо. Краят на юли е благоприятен за работа по взаимоотношения. Затова не крийте недоволството си, а спокойно обсъдете всички проблеми с любимия човек и се опитайте да постигнете компромис. В повечето случаи конфликтите могат да бъдат разрешени. Но ако противоречията са твърде дълбоки, не може да се изключи нито един вариант. Лъв. Венера благоприятства този месец не само в любовта, но промените и във вашия външен вид. Актуализирано изображение помага да се представите като никой друг. Ще ви предаде чар и увереност. В това настроение ще искате да очаровате и да спечелите сърца, но заедно с неустоимостта идва и егоизмът. Следователно, успешното развитие на отношенията може да не бъде постигнато. И затова хороскопът препоръчва да бъдете по-отворени, нежни, отзивчиви и тогава всичко ще ви бъде отплатено. Астрологичното влияние обещава ярки впечатления и любовни преживявания. На 13 юли Марс се свързва с Венера, символизирайки началото на страстна връзка. Но в крайна сметка всичко зависи от вас. Планетите предлагат шанс и вие трябва да го използвате. Наистина е напълно възможно през този период да се увлечете със саморазвитие или да започнете да работите по някой нов интересен проект. А пълнолунието на 24 юли ще повлияе на партньорството, брака ще ви тласне към съдбоносни решения. Може да помислите за съвместен живот с любим човек и дори даже да се ожените. А на преден план излизат материалните въпроси, свързани с семейния бюджет, големи покупки и сделките с недвижими имоти. Дева. През юли представителите на вашия знак са потопени в себе си, а любовта става второстепенна. Ще може да се концентрирате върху вътрешния свят и да се включат в самоанализа. Ако вече имате сродна душа, кажете, че желанието ви да останете насаме със себе си е временно и всичко скоро ще се получи. А самотните деви са привлекателни за противоположния пол, но все още нямат желание да създават връзка. Някои мечтаят за идеална любов и неземна романтика, така че не искат да гледат онези, които отдавна са потърсили тяхната услуга. И то напълно напразно. Може би наблизо има достоен човек, на когото би се струвал да ви обърнете внимание. А в последните 10 дена на юни Венера се движи в знака Дева и най-накрая ще събудите интерес към личния си живот. Но за да успеете, трябва да поемете инициатива. В последните дни на месеца действа хармоничния аспект на Венера в Уран. През този период могат да се сбъднат най-съкровенните ви желания. И ако сте самотни, общувайте с повече хора. Търсете партньори в живота си и ще успеете. Везни, този летен месец носи забележително съживяване в живота на везните. Темата за приятелството и социалните отношения увеличава социалната активност и помага да общувате с голямо разнообразие от хора. Интересни събития, забавни срещи с приятели ще се превърнат във ваше ежедневие. Самотните представители на този знак не трябва да пропускат своят шанс. Активна комуникация ще ви помогне да опознаете достоен човек и да изградите силна връзка. Можете също така да увеличите вероятността от дългоочаквана среща с помощта на интернет. Много е вероятно късмета да ви облагодетелства. Но ако вашия нов познат е женен, трябва да внимавате. В противен случай през втората половина на месеца тайната ви романтична връзка ще стане обект за клюки. За везните, които вече имат връзка, това е труден период. През юли те ще искат повече време за себе си, но едва ли такива импулси ще бъдат разбрани през тяхната половинка. Не са изключени и сцени на ревност, така че бъдете търпеливи и не прекалявайте в стремежа си към лична свобода. А пълнолунието на 24 юли това означава, че могат да настъпят сериозни промени в личната сфера. Ако връзката е изчерпана, може да покажете решителност и най-накрая да я прекратите.
Скорпион. През по-голямата част от месеца скорпионите мислят прагматично и романтичните настроения се връщат не по-рано от последните 10 дена. Това е период, когато планетарните влияния са благоприятни за решаване на всякакви проблеми и подобряване на вашето финансово състояние. Има шансове за значително увеличаване на доходите, благодарение на човека до вас. Може би той ще отиде за повишение или ще създаде успешен бизнес проект. Ако сте неженени, по-вероятно е да се съсредоточите върху кариерата си. Но въпреки това си струва да покажете желанието за нови запознанства. Може би можете да спечелите сърцето на богат и могъщ човек. През този период някой от вас може да наценят шансовете си за успех и да си поставят непостижими цели. По-добре обаче трезво да оценявате ситуацията и да действате въз основа на реалните си възможности. След 22-и ще бъдете насърчени за лесна комуникация и чести срещи с приятели. На семейството Скорпиони планетите обещават приятни промени в взаимоотношенията, прохладата и скуката отново се заменят с романтика, но през последните 10 дена на месеца се препоръчва да бъдете търпеливи и издържани. В противен случай може да се скарате с любим човек. Стрелец, през юли способността ви да общувате ще бъде особено изразена, така че лесно може да разрешите много проблеми във взаимоотношенията с половинката си. Ако сте правили грешки в миналото, сега имате силата да признаете, да се поучите от тях, за в бъдеще и да намерите баланс във връзката си. Дългогодишните конфликти и противоречия най-после ще бъдат оставени. Вместо това на преден план ще излязат общи интереси. Може би сте възникне мисълта да тръгнем на съвместно пътешествие в търсене на нови преживявания, а семейните отношения се подобряват през този период. Ще имате повече време за социално-емоционална комуникация с близките, така че в семейния живот ще цари хармония. Времето е чудесно за отдих и пътувания със семейството. Козирог. Представителите на вашия знак ще имат период благоприятен за решаване на всички проблеми. А от 10 юли настъпва новолуние, което бележи новия важен етап в личния ви живот. Най-накрая старите къвги и противоречия ще останат в миналото и ще има подобрение във връзката ви. Ако някои проблеми не могат да бъдат разрешени скоро, всичко ще се окаже за добро. През този период не се препоръчва да се отделя твърде много усилия за комуникация. Нека всичко поеме по своя път. Най-вероятно някой много привлекателен ще поеме инициативата и ще направи първата крачка. А семейния живот се очаква време на спокойствие и на стабилност. Появява се лекота в комуникацията с близки хора и благодарение на това е възможно да спечелите други на ваша страна за решаването на важни въпроси. Но не трябва да се правят компромиси във всеки случай. На първо място трябва да слушате себе си. Някой от членовете на вашето семейство не може да ви разбере толкова добре, колкото вие. Водолей. Наличието на партньорство и брак предвещава успешен период. На 13 юни Венера и Марс се обединяват, а това е благоприятен знак. Той обещава страстни моменти и осъществяване на дългогодишни желания. Новолунието е свързано в сферата на отношенията, което ще се състои на 24 юли в знака Водолей. Това астрологично явление не се случва често, така че не губете време и не забравяйте да се възползвате от шансовете си. Пълнолунната точка образува съвпад със Сатурн във Водолей и тези планетарни влияния предвещават значителни събития. Времето е подходящо за укрепване на отношения, но ако все още няма второ полувреме, време е да започнете да го търсите. Много е вероятно най-накрая да срещнете много достоен човек. Планетите също показват благосклонност към семейството. Риби. Новолунието на 10 юли обещава приятни промени в личния живот. Самотните представители на вашия знак могат да разчитат на дългоочаквана среща с достоен човек. Вие сте изненадващо привлекателни, имате желание да очаровате и примамите представителите на противоположния пол. Ако харесвате някого, имате големи шансове за романтичен интерес и той да е взаимен. А в периода до 22 юли в работния сектор шансовете са много големи. В същото време има голяма вероятност за клюки, така че бъдете изключително внимателни и защитете бизнес репутацията си. През последните 10 дена на месеца ще се появи турбулентното влияние на Марс. Възможни са конфликти и разногласия. Хороскопът препоръчва да бъдете дипломатични в общуването и да избягвате обсъждането на чувствителни точки. Останете с шоуто на Мавриков и след рекламите.